Здравейте хора, днес ще играем матч. Аз ще съм коментатор, няма да играем. Ще играят Дани срещу Иван и Георги, нашия коментатор. Така, директно да почваме. Чакай, не много. Абонирайте се за канала и хвалете едно око на Валентин Бонев. Може да пуснете един мощен лайк на това видео. Целим се стане 50 лайка или 17 абоната. Тогава може да направя първия си giveaway. Така, директно да почваме. Нямате врата, нямате право, аз съм Игин. Нямате право на врата. Добре? Тогава имат право и двамата да се напреда. Да. И нито един от тях няма право с топката. Чакайте, кой на кой? Байер Мюнхен на Реал Мадрид. Да. Дани е Реал Мадрид, Георги и Иван Барбан. Байер Мюнхен. Аз съм Меси. Лионел Меси. Играем Меси. Срещу... Роналдо. Не, Меси, Халанд срещу стария Роналдо. Бензема. Срещу Бензема. Бенземичката ми. Почваме на 3. 1, 2, 3. Почваме сега. Много интересен матч. Играех камък давица хартия, кой ще е с Георги, за да е по-лесно с него, но... Да, не изгуби. Уиii! Така, топката е в стария Роналдо, на кой ще подаде за да... Ей, чакай, стар Роналдо, стар. Пас на мен, аз ще върна. Добре, Бензема. Не, няма. Пак ако щеш. Не. Имаш право да я биш? Добре. Мене, никой не ми каза, аз можеш и аз да я бия. Хайде, де! Айде! Много интересно. Корнер за Бензема и Реал Мадрид. Бензема, що поиска си Бензема, а не стария Роналдо. Може си Роберто Карлос. Да. Значи, много преустройване. Роберто Карлос срещу Холанд и Лионел Меси. 1-0. Но Роберто Карлос няма милост. Дори те да са карали гол, не им дава и секунда. Фаул е! Фаул за Реал Мадрид. Да видим хубавото изпълняване на Роберто Карлос. Мен ми е много интересно. Много силен. Ама ти не си Роберто Карлос, ти си Дани. Играеш с името Роберто Карлос. А ти нямаш хубав шут. Гол! Какво? Трябваше да е града. Влязва, тъй че си е гол. Града ли гол? Гол! Съжалявам хора, че не го видяхте, просто ми е трудно да го държа. Съжалявам, сега съм коментатор, а не играя. Не се че съм жив, ама нищо. Гол! За малко. Хора вече ще се старае повече да се показва. Корнера. Уеле, мало е.
Само как се лъжи Роберто Карлос, нищо не може да направи. Мой. Давай. Корняр. Аз ще взема. Чакай! Не съм ти казал, подай! Дуспа. Аз съм Дуспа. Дай, дуспа. Да видим дали Иван Барбан ще изварди и ще се превърне в Ливакович. Или Дани Собака ще изтърве и ще се изложи. Не Собака, ми Роберто Праднята. Аз ще пазя. Аз ще бъда този, който ще пази. Ще се редуват на гол. Да пази на Дуспи. Гол! Влезе хора, надявам се да се го видяли. Аз гледам да го видите. Дали се е получило, не знам. Няма вяр. То няма и да има. Много се лакомиш. Меси. Лакомник Меси. Между другото, хора, искам долу в коментари да пишете кой е по-силен според вас. Стария Роналдо или Роналдиньо, и Лионел Меси или Козео Роналдо. О, мой гад, той не можах да го видите, но изтарва. Ето, ако се го чули, енциклопедията на Меси. Да беше гол, ще да е по-интересно. В момента е 2-1 за Байер Мюнхен. 2-2, извинявам се. Каква читалка му мина само? Искам да е гол. Видно сте го видели. Аз да ти пасна. Как да ти пасна по друг начин? Ама не се казва ти пасна, ми да ти подам. Паскане. Трябва да скажеш подаване, не паскане. Това си е фаул. Жълт картон. Жълт картон. Нямам жълт картон, обаче казвам. Аз съм едновременно рефер и едновременно коментатор и едновременно държаш на телефон. Ако не знаете, снимам от телефон. Просто няма какво друго. Ади-де! Да видим какво ще направи Халанд. Ще подаде на Лионел Меси. Но Лионел Меси ще изтърве топката. Долу в коментарите може да пишете също, ако ви разрешават да пишете долу в коментарите, защото някои хора не им разрешават. Кой ви е любимия футболист? Оставете един мощен лайк за Роберто Карлос. По време, защото тук ще почна матча. Какво по време? Да, от 8 минути е почнал матча. На истинските матчове 30 минути. Да, няма червен. Няма картон. Няма картон. Ей, чакай! Лионел Меси! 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 Меси пази! Халанд, отзаде! Ще те убия! Не виждате Дани, но... но ще видите топката. Да, сте го видели. Забавно. Абе, двамата не стават за вратари, ако трябва да сме 6, няма нищо съм ви казал. Фу, какъв хубав пас. В кавички. В кавички. Хубав пас в кавички. Ади де! Хората искат екшън! Не искат... нищо. 4-2 за Реал Мадрид, за жалост. Принципно аз съм за брат си, обаче искам до някъде и Байер Мюнхен да спечелят, защото това ми е любимо. Ако ви разрешавате да пишете в коментарите, долу в коментарите, искам
да пишете, или ако може, кой ви е любимия отбор. Мен и на Иван има Байер Мюнхен. Меси, кой ти е любимият отбор? Меси, кой ти е любимият отбор? Меси! Меси, кой ти е любимият отбор? Явно съм сега. На брат ми му е Реал Мадрид. Георги, кой ти е любимият отбор? Георги! Георги! Извинете. Така. Видяха ли? Да, вече можете да играете. А пък на Лионел Меси, т.е. Георги, му е Пари Сен-Жермен. Или песеш. Да с него, да с него! Роберто Карлош. Между аз не съм виждал Роберто Карлош да прави су. Да вършиш глупости. Чакай се. Защото един пред стъпваме. Коментатор е нинджа. Айде, оправихме вратата, защото... Оправих вратата! Беше ужасно сложно. Айде! Уи! По време! Здравейте хора, сега продължаваме, сега почваме нов матч. Данки са бил от Реал Мадрид, така, Роберто Карлош. Реал Мадрид с Роберто Карлош. Сега играем Роберто Карлош и Халанд на Роналдиньо, разбира се. Байер Мюнхен на Реал Мадрид, 0-0. Пускам! Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо се изправя срещу Роналдо. И Роналдиньо изблъсква в Халанд. И има корм. Топката е в Роналдиньо. Паска на стария Роналдо и пак стария Роналдо изкара. Без да искам. Сега има доспа. И отблъснаха Халанд. Роналдиньо върви смело. Аз винаги ми искаш. Може да успи само фъгните бяга. Аз много път съм целал голове на тебе. Топката е в Роналдиньо. И Роналдиньо изкара в аут. Топката е в стария Роналдо. И стария Роналдо изкара. Човек, с теб се чувства по-сигурен. Да, защото сега беше да не ти за мен. За мати. Това не може да не се чувстваш по-сигурен, обаче си сигурен. Топката е в Роналдиньо и Роналдиньо изкара. Топката е в Халанд. Ще ви свиря закъснителен. Добре, кажи колко време даваш. Топката е в Халанд. И за малко да има закъснителен. Паска на Роналдо. И Роналдо върви напред, но... Топката е в Роналдо и Роналдо се удари в колата. Добре ли си? Топката е в Роналдиньо. Върви напред. И Роналдиньо за малко отблъсква в Халанд и Халанд изкара в корнер. Корнер. Кажи просто корнер. Халанд паска на Роналдо. Роналдо паска на Роналдиньо и има гол! Това... Топката е в Халанд. И Халанд паска
иска и удари Роналдиньо. Топката е в Халанд. Халанд паска на Роналдо и Роналдо отблъсква в Роналдиньо. Роналдиньо тича напред и да видим какво ще направи Роналдиньо. И вкара 2-0 за Байерн Мюнхен. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред. Като Роналдиньо върви напред и отблъсква в Халанд. Топката е в Роналдо. И Роналдо има греда. И топката сега е в... И изкара автомати. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо изкара в корнер. Топката е в Роналдо и Роналдо и Халанд паска на Роналдо и Роналдо изкара. Топката е в Роналдиньо и Роналдиньо изкара 3-0 за Байерн Мюнхен. Топката е в Роналдо. Топката е в Роналдиньо. Рита в Роналдо. И Роналдо рита в Роналдиньо и паска на Халанд. Халанд паска на Роналдиньо. Това е грешка и има корнер. Халанд паска на Роналдо и Роналдо изкара в аут. Какъв ти Роналдо, бе? Роберто Карлош, бе? Роберто Карлош. И Роналдиньо изкара. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред и изритва. И вкара Роберто Карлош го изпрати на корнер. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред и Роналдиньо отблъсква в Халанд и Халанд изкара. Топката е в Роналдиньо. Отблъсква в Халанд. Топката е в Роберто и вкара. И 4-0 за Байерн Мюнхен. И Роналдо изкара. Топката е в Роберто. Роберто паска на Халанд и Халанд трита изкарва. Топката е в Роналдиньо. Върви напред и отблъска в Халанд. Халанд изкара. Топката е в Халанд. Има гол. Топката е в Халанд и Халанд изкара. Тоест, топката в Халанд паска на Роберто и Роберто изкара. Топката е в Роналдо. И Роналдиньо отбива в Роналдо и изкара. И Роналдо изкара в тач.
Топката е в Роналдиньо и отблъсна. Топката е в Халанд, паска на Роберто и Роберто изкарва пак. Топката е в Роберто, отблъска в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред. И Роналдиньо за малко и вкара! 6-0 за Байерн. 6-1 за Роберто. Топката е в Роберто. Роберто паска на Халанд и Халанд отблъска в Роналдиньо. Топката е в Роналдиньо. И Роналдиньо. И вкара 7-1 за Байерн Мюнхен. Топката е в Роналдиньо. Добре, ако искаш. И изкара, Роналдиньо изкара. Топката е в Халанд и Халанд изкара. За малко да вкара, това беше чудесно. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред. Мешка Роберто и топката сега е в Роберто. Роберто не се справя с Роналдиньо и топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред и за малко да вкара отблъсква в Халанд. Роберто би и изкара. Не е изкарал на коментаторите. Добре, не е изкарал. Топката е в Роналдиньо. И Роналдиньо вкара! Града се! 8-1 за Байерн Мюнхен. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред и Халанд изпазва. Халанд изважда в там. Спаси се! Топката е в Роберто и изкара. Топката е в Роналдиньо и Роналдиньо отблъсква. Бързо! Роберто! И Роберто не стана. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред и вкара. Това е 9-1. Топката е в Халанд. Халанд сега ще бие. Не са така силни как Байерн. Озони са, ние не сме истински. Няма и да бъдат. Дай. Топката е в Коментатора е, топката е важна. И Халанд би и паска на Роберто и Роберто за малко да изкара. Топката е в Роберто и Роналдиньо и Роналдиньо пасна на Роберто и Роберто изкара. Топката е в Роналдиньо и Роналдиньо вкара 10-1. И топката е в Роберто и Роберто изкара. Роберто и очаквайте много мачове. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред.
Роналдиньо върви напред и отблъсква в Халанд. И с Халанд изкара, има тъч за... Кажи ми, ти видял ли си подобно? Не. И аз. Също съм гледал как Кевин Де Бройне му подават. Цяла празна огромна врата. И той изтърва. Топката е в Роберто и Роберто вкара! Малко не! Тихо! 10 на 2 за Байерн Мюнхен. Все още води. Тихо! Мадята ще размаме. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред и изкара. Не бе, вкарал сега! 10 гола, пак нямаше да се радвам. Топката е Защото няма смисъл. Няма. Роналдиньо и от... Топката е в и Халанд изби и Роберто и я изкара. Топката е в Роналдиньо и Роналдиньо върви напред и отблъсква в Халанд. Халанд паска на Роберто, но Роберто не може. Топката е в Роналдиньо. Роналдиньо върви напред. Роберто му я взима и още я изкара. Защо играем толкова зле и точно днес? Топката е в Роналдиньо. И Роналдиньо иска да вкара на пасна на Халанд. Халанд паска на Роберто и Роберто изкара. Роберто сърдитко, петко празна му е турбата. Казва се Роберто